Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Отново е понеделник. За съжаление, по единствената си още останала телевизия. За наша радост, единственото спортно предаване, което имаме честта и удоволствие вече 2 години да водим с колегата Сашо Привазов и аз Станимир Симеонов. Отново, както всеки понеделник, сме заедно, както се казва на патерица, честита баба Марта на всички наши зрители, да сте живи и здрави, да не подкрепяте, да продължавате да нагледате и да се включите обективно във всичко това, което правим. Набързо към гостът, тъй като имаме много интересни теми според мен и дано и според вас така да бъде да разискваме. Това е председателът на сдружение към професионален футбол клуб Ботев Пловдив, Радо Кушински. Радо, здравей! Здравейте, господа! Благодаря, че веднага още от събота, като се видяхме на стадиона, за ми колебание веднага прие нашата покана, тъй като има хора, с които изискват повече внимание и повече отношение преди да бъдат наши гости. Направо към темата, току-що ни съобщи ти, пък и колеги, че е внесен и проектът за стадион Колежа. Малко повече сутра да ни кажеш по този въпрос на нас и на нашите зрители. Както и кмета каза вчера, първо искам да ви честитя баба Марта на вас и на вашите зрители. Да сте живи и здрави след като водите това предаване 2 години, да ви пожелая още много пъти по 2. Стига да ви носи удоволствие, разбира се. Носи удоволствие, не носи финансова наслада, но да носи време да има и финансова наслада от това удоволствие. Важното е да носи удоволствие. Така ли, на първо място удоволствие, добре. Само дай Боже, с нашето предаване да отразим откриването на новия стадион. Това е страхотно пожелание, да. Дай Боже. Така или иначе, новините от последните дни са добри, така че наистина ще е добър повод. Желавам ви да имате такова предаване. А защо кмета каза, че има 2 проекта за стадион на Колежа, а то се оказа, че проектът е само един? Откъде идва това разминаване? Тъй като общината одобрява, тя издава разрешенията за строеж и тя одобрява тези проекти, напълно възможно е кметът да се е заблудил, защото ако си спомняте, първоначално от Ботев бяха внесли един проект, който беше с така по-английски тип, с едни по-остри козирки. После беше преработен, за да отговаря на изискванията на 4-та категория на УЕФА, ако не се лъжа. И беше доразвит самия проект и придоби този втори си вариант с по-елегантните форми, с по-облата форма на целия стадион и на козирките. И тъй като предполагам, не съм специалист, но мисля, че на 2 пъти се е наложило това да мине през общината. А всяко едно такова нещо изисква доста документация, затова предполагам, че и в общината е останало като спомени следа 2 пъти да са работили по този проект. Но мисля, че тук нещата са ясни. А категорията същата ли? Ще пак 4-та категория или? Да, мисля, че да. Аз тук само бих добавил, че нека да не забравяме този проект, за който говорим в момента, господин Кошински, съгласно споразумението между професионален футболен клуб Ботев Пловдив и община Пловдив във връзка с развалянето на концесията, този проект той трябваше безвъзмездно да бъде даден, да бъде дарен на общината. Той, така да се каже, участва в тая договорка, нали, за развалянето на концесията, така че няма нищо по-логично от това. Още на мига, на часа днеска да бъдат предадени проектно-сметните документации и самия проект. Фактът, че господин архитект Савов е там, говори, че това вече е на гаранция, че така няма да има разминаване между това, което е първоначалният проект и съответно това, което общината евентуално ще реши да изпълнява. Да, нека да е ясно. Няма 2 проекта. Един е проекта. Той беше размразен, беше започнат шумно, както си спомняте, август месец миналата година, после пак беше преустановен. Сега пак ще започне, но всъщност става въпрос за един и същи проект. Господин Кошински, вие само споменахте тази дума, замразен. Има ли опасност този стадион? Интересно, че не се, може би още рано, но не се дебатира как ще се казва той, но така е, че този стадион, условно казано Колежа, има ли опасност пак да бъде замразен? Един Господ знае. Знаете, че премиера беше тук в събота. Прие поздравление от ръководство и привърженици на стадион Лута и на стадион Христо Ботев. Там има ясно решение тези пари да бъдат отпуснати за Пловдивската спортна инфраструктура в частта и за тези 2 стадиона. Но нито парите са тук, нито виждаме работници по строежите, така че между другото, да стане ясно на всички,
че тези пари трябва да минат през Общински съвет и тогава да стане факт всичко, нали така? Тези пари се гласуват от министър-председателя, т.е. те се прехвърлят от държавния бюджет към Общински и Общински трябва да ги приеме, да не стане като проекта, когато Славчо Атанасов беше кмет и ни 20 милиона бяха прехвърлени от София за Пловдив, за стадион Пловдив. Тогава Общински съвет не ги прие и фактически виждаме, че резултата за стадион Пловдив се оказа. Така, нека се потопим малко. Разрешавате ли в кухнята на акционерите? Това сте вие с 1%, въпросната фирма ТЦ и МЕС 39% и господата Самуилов и Палийски. Не, които... господин Самуилов. Господин Самуилов. Видно лично, да. А господин Палийски не е миноритарен собственик. Той не е бил никога собственик. Добре. Нямаше ли възможност да се съберете в примерно петък вечерта, след като беше ясно, че министър-председателят ще бъде на другия ден на стадиона и да обсъдите как ще го посрещнете, т.е. Не беше ли варианта там да бъдат на място, да бъдат показани тези проекти, за да може господин Борисов беше се качил горе на човека на плочата, да му бъде обяснено какво е построено, какво ще се построи, както се опитаха да го направят Локомотив, макар и само с една снимка. А всъщност... Не мисля, че е било нужно. Не мисля, че е било нужно поради простата причина, че няма как... Проектът е ясен. Той е в общината, той е действащ. Визуализиране е безброй много пъти. Да, много хубаво си го визуализирахме и на 28 август пред червените килими и белите ризи. Сега, защо да е нужно? Ясно е кой е проект. Това, че премиера е... Не можах наистина да разбира въпроса ви, какво има да се стикова в петък? Не да се стикова. Значи ще да бъде един огромен жест и към решението на правителството и знак за самите фенове. Ако книжата бяха тези книжа, които днес са вече, дай Боже, на масата на кмета, тогава бяха показани, за да се види, че Ботев наистина е свършил, така да се каже, работа, че господин Самуилов поне нещо не е така... Това е практически невъзможно, господин Първазов. Проектът е, както ще видите и в медиите, които са го отразили, това са един багажник кашони. Не е сериозно един оригиналите в един работен проект да ги разнася клуба с кашони по една строителна площадка, каквато е там в Чакъла на стадион Ботев. Ще питам друго. Аз ще задавам лошите въпроси и колегите си. Не, напротив, много са ви приятно. 28 август, вие казахте, да. Се разигра една комедия, да го кажем, за феновете трагикомедия. 6 месеца точно по-късно, на 28 февруари, беше пресконференцията при господин Здравко Димитров в общината, където той обяви, че целева субсидия 37 милиона и така нататък. Не ви ли притесняват малко тия две дати? 28 септември, 28 февруари? Не. Хубавите неща, е казал народа, стават бавно. Стават бавно. Да. Господин Кошницки, аз друга да го питам, понеже Саша спомена за тази документация, аз не смятам, че правителството е отпуснало някакви пари без да ги погледне тази документация. Значи това е абсурдно, някой да дари 25 милиона на Ботев и 12 на Локомотив, без предварително това да го погледне. Това, което направи господин Крушевски да покаже снимката, беше някакъв жест за пред журналистите. Значи абсурд някой да му убеди, че някой ще даде 37 милиона, ще се лиши. А пък друг е въпросът, че тези пари били прехвърлени от сигурността на господин премиера. Той се отказа от самолета си, за да може да ги даде на спорта в Пловдив, което пък е другия абсурд, но айде да ни задълбаваме толкова много, да ни кажеш да го коментирам. Но разберете, тази документация е в общината от 2013 година. Това ви казвам, че той няма как някой да не е прегледал предварително, който е подчинен на господин Борисов. Те са му оказали на господин Борисов. Това е повече от ясно. Сашо, може би имаше на предвид някаква цветна снимка, както господин Крушевски, за да може да се снима от медиите. Както днеска показаха на пресконференцията, ще ни въпрос с вас. Имах предвид точно самия проект и архитект Самов трябваше да е там и да се слезе долу и да се види наистина, защото уникални са долу. Аз слезех на момент. Наистина като площ, като замисъл. Е, това, че е уникално, какво означава, че примерът се увеличи субсидията за стадион? Не, да увеличи субсидията. Добре, няма може. Той информира, няма значение. Не мисля, че има красиви картинки, когато има такова решение на Министерски съвет. Да, аз не знам за стадион Локомотив, а не ми е работа да знам дали те имат проектна документация или имат само идеен проект, както казахте вие картинка. Но аз съм сигурен, че когато те знаят, че има осигурени пари, много бързо си разработят проекта и дано да е така. Но когато става въпрос за стадион Христо Ботев,
повече от 6 години документите са там. Ай да ви кажа, стига с тези снимки да се снимаме с красиви картинки. Нека да се снимаме пред построения стадион, защото на хората им дойде до тук от красиви снимки и снимки на официални лица, да ме извиняват те. Господин Кошински, преди да минем към въпроса, кога вие станахте председател на сдружението и да обясните каква е цялата процедура по вашето избиране като председател на сдружението, преди година и нещо господин Самуилов на една пресконференция, която бяха поканени естествено всички журналисти в Пловдив, той каза, аз съм господин Самуилов, стадион ще го направя лично аз и той ще стане март месец 2020 година. Сега сме точно по ирония на съдбата март месец 2020 година и стадиона е в отчаяващо състояние. Не задавам въпрос, задавам някакво съждение, което да разсъждаваме и тримата заедно. Значи, защо така един човек застана с името си, с лицето си, президент на футболен клуб, на един от водещите български клубове, с най-много фенска маса, с най-богата история, най-стария клуб изобщо в България, изведнъж какво се получава, че човек дори застане с името си, с лицето си и да казва, ето, аз поемам отговорност, че до март-април, най-късно 2020 година, стадионът ще бъде построен, той не става. И абсолютно резонен е на Сашо въпроса, да не би някой да използва стадион Ботев и Локомотив за някаква дъвка и в един момент да се окаже, че политици си продължават да наразиграват, внасяме проекти, изнасяме и в един момент да се окаже, че от това губи спорта, феновите, футбола, изобщо всички по цялата редица. Ако някой разиграва спортната и в частност футболната общественост на града, срамът си е за него. Аз не мога да преценя дали е така или не е. Тоест има ли някакви гаранции, с две думи, за това, че нещата са... Никога няма гаранция за нищо. Аз искам да задавам един друг въпрос. Тръгнахме по церемонията по срещането на министър-председателя. Защо през цялото време до господин Самуилов стоеше господин Палински, след като вие преди малко казахте, че той не е от собствениците, а вие, като председател на сдружението, тази институция, която владее 1% от акциите, е съсобственик, не бяхте до господин Самуилов. Защо той страни като че ли от представители на сдружението? За господин Самуилов ли ме питате? Да. Това, разбира се, въпрос, на който той трябва да говори, но то се вижда от... Първо, защо аз не съм бил там? Защото не изпитвам вътрешна там, потреба. Вие бяхте да там, но не бяхте до него. Вие, ако оставим на страна междуличностни отношения, трябва да сте там до него, за да със собственици да е ясно. Първо, не е част от характера ми да се бутам на такива представителни места отпред. Второ, защо господин Палийски е бил там? Първо, той е член на борда на директорите, т.е. той е част от ръководството на Ботев. Очевидно е бил там с господин Самуилов и очевидно може да изпитва вътрешна нужда да бъде на такива места. Т.е. не знам как да отговоря. Ако ме питате за господин Самуилов, последните дни чух от различни места, че едва ли не сдружението било в конфликт. Чух дори думата война от хора от неговото обкръжение, но тук много ясно трябва да разсеем тези неща. Привържениците на футболен клуб Ботев Пловдив и сдружението като юридическо лице, което и съакционер, не са в абсолютно никакъв конфликт с Георги Самуилов. Това нека да е ясно. Обаче си разменихте две декларации. Разменихме си есента декларации, когато беше заявено намерение за отказ от достояването на стадиона и желание за публично-частно партньорство. Тази форма няма как да бъде приета. Не само от привържениците на Ботев Пловдив, тази форма няма как да бъде приета въобще от обществото в Пловдив. И вие видяхте, че съвсем разумно той няколко седмици след това прекрати тази си идея да прави дострояване на стадион Христо Ботев като публично-частно партньорство. И ние сме прекратили по тази ос да имаме пререкания с него. Имах преди това, че вие излезете с една декларация срещу, както казахте, член на управителния съвет, а съответно пък господин Самуилов излезе... А имате предвид това от последната седмица, което беше? Да. Това искам да разбера, какво става там по тази ос. Аз не знам защо господин Самуилов не отговори на нас, тъй като ние нямаме какво срещу господин Самуилов. Ще ви обясня. Господин Палийски от 2010 в ръководството на Ботев с много кратки изключения. Да. Първо беше в управителния съвет на сдружението, което практически възроди Ботев след времето на Димитър Христов, когато
клуба беше изхвърлен от професионалния футбол. Mm-hmm. Вие самия много добре помните тези процеси преди 10 години. Тогава сдружението възроди клуба и тръгнахме от две група, когато придобихме лиценза на Сопот и така. От тогава, практически с много малки прекъсвания, господин Полийски е част от ръководството на Ботев Пловдив. През годините... Беше и изпълнителен директор? Беше, да. Беше. Беше и председател на борда на директорите до 2018-та. До средата на 2018-та. През тези години, когато един човек работи, няма как да не му се види и хубавото, и лошото. Тоест там не може да останат покрити нещата и няма как хората да бъдат манипулирани или заблудени. Това са 10 години и винаги на първа линия и хората, според мен, или се е получило едно изхабяване, или... Или се вижда само неизпълненото от господин Полийски, може би. Аз знам едно. Тази декларация я пуснахме и тук в никой случай сдружението не може да бяга от отговорност, защото името на сдружението е на първо място в трите организации, които всъщност обхващат публиката на Ботев Пловдив. Сдружението като юридическото лице, което е и съакционер, и е член на Българския футболен съюз и е собственик на марката и цветовете емблем, така нататък. Клубът на привържениците на Ботев Пловдив, това е официалният фен клуб, да, като юридическо лице, и организацията Бултрас, която обхваща всички различни организирани групи фенове. Да, която си не е неказионна, така да се каже, тя не е, доколкото знам, те нямат регистрация официална. Като юридическо лице, не, да, нямат регистрация. Тази декларация беше подписана от трите такива организации, субекта, да. В нея се казваше, че господин Полийски не се ползва с доверието на хората. И ние имаме против той да участва в управлението на клуба. Господин Самуилов ни отговори, че всъщност той се ползва с неговото доверие, е там като негов, като негов доверен човек. Като адютант. Не знам като какво, но всъщност това си разминихме. Може би това е накарало някои хора да си мислят, че ние сме в война с Георги Самов, което... Всъщност има там един конфликт, нека да го кажем, за да го знаят зрителите. Става дума за това, че по устава на футболния, на професионалния футболен клуб, така както е направен той, човек законно избран, излъчен от вас от сдружението, трябва да влезе в борда на директорите. Точно така. И на последното ваше събрание, този човек, който трябваше да влезе в борда на директорите, няма да споменавам името. Борислав Гиздаков, защо да не споменаваме името? Какъв е проблема? Това е тайна, не е тайна. Всъщност господин Самуилов отказва да го така регистрира в борда на директорите, така ли? Да, това е неговото решение. И неговата така идея, която излезе в декларацията му, е, че той дава парите и той определя екипа. Но, а квотата се взема от друг човек, който трябваше да бъде сменен с господин, от господин Гиздаков. Но той не е ли длъжен да се подчини на устава? Това е нашето мнение, че е така, да. Трябва да бъде спазен устава. Господин Самуилов е преценил, че не смята да уважи нашето решение на общото събрание да имаме такъв човек. Ние, разбира се, пуснахме една такава жалба в съда и е спряно вписването на новия борд на директорите. Борд на директорите. Да. Тоест Ботев в момента е с... Стария си борд. Стария си борд. Да. Това... Това е много деликатна ситуация, защото може се окаже, че някои от решенията на този нов борд на директорите са нелегитимни. Да, със сигурност ще се окажат нелегитимни, ако в края на тази съдебна процедура тя отсъди в наша полза. Това е много интересна ситуация. Не, то при такова заварено положение, всяко едно от решението, което взимат, може да бъде подложено... Разбирате, господа, това е белият начин, това е белият път, по който ние можем да ги правим нещата. Имаме покана за общо събрание. Не можем да се крием като шумкари. Подписваме си, отиваме си на общото събрание, гласуваме си каквото смятаме. Все пак трябва да имаме някаква корпоративна култура. Не може да ги правим като в джунглата нещата. Само да довърши, извинявайте. Отиваме на общото събрание, гласуваме каквато е волята на нашите членове, каквото решение имаме в правителен съвет. Тоест, както си е редно. Другата страна гласува както си прецени. Това не е война. Това са корпоративни взаимоотношения. Ние смятаме, че
примерно от 8 точки в една не е спазен устава на акционерното дружество. Пускаме си жалба срещу нея. Не може да започнем да нападаме мажоритарния собственик с някакви невъзпитани начини, да го кажем така най-деликатно, или пък да правим, както казват него, хората покрай него, ма вие сте във война. Не сме във война. Спазваме всички правила на играта и правим всичко, което е разписано от нашата цивилизация като нормален метод. Това правим ние. Само да съобща на вас и на уважаемите зрители, че лично се видяхме с господин Самуилов в събота. Покани го да гостува в нашето предаване. Той обеща, че след трета седмица на март месец ще дойде лично да отговаря на нашите въпроси. Дали ще стане това, ако стане добре, ако не стане, ще видим какво ще прави. Аз искам друго нещо да ви питам. Това не е ли някаква операция от негова страна чисти ръце? Значи, изведнъж на предната пресконференция, която кмета Здравко Димитров в общината съобщи ден преди присъствието на премиера тука, каза, чухме се веднага с мъжкарите в двата отбора, с господин Крушчарски Локомотив Пловдив и господин, аз чакам да чуя името на Самуилов, чувам името на господин Палийски. Сега, нещо не мога да разбера сега. Господин Самуилов е дал някакви функции на господин Палийски да разпределя от името, да представя отбора пред държавните институции или нещо ние не можем да разберем както трябва. Значи, как така ще говори господин кмета, господин Димитров в качество на кмет на Пловдив, че било време за мъже и той е видял кой какво представлява и кой как е отреагирал. От една страна се обадил Крушарски, от друга се обадил господин Палийски. Чакай, това нали е само един член на отборда на директорите? Точно така. Така, значи от едната страна се комуникира директно с президента, от другата с господин Самуилов. Защо казвам операция чисти ръце? Защото сега общината ще построи стадиона, концесията отпадна. Значи ангажиментът на господин Самуилов, който той пое мотивисти, това ума отбора, попълненията, стадиона ще станат, значи едно по едно взеха да отпадат. Значи отпадна му ангажиментът за стадиона. Отбора, всички виждаме, че момчета се стараят колкото могат, налагат се на млади юноши, които е ясно, че с макар и в тая безумно слаба висша лига или А-група, или както там искаме да наричаме, трудно може да се прибере отбора за нещо по-стойностно. Въпреки, че ние го питахме, всякът му отпадни ангажиментът към стадиона, лично финансов, какво правим с отбора, и той каза отбора тройката. Ма така го казах, че ли имам чувство, че ако бях го опитал на кое място в момента се намира отбора, той няма да каже. Значи ти математически трябва да си направиш сметка, че няма как да стане. Коя тройка, може би отзад напред. Не, каза тройката, нали, в класирането, усмихна се, което означава, че ние не го нападаме, както каза и господин и Радо, нали, в нашето студио. Просто искаме някакви въпроси, които отговори, които да получим лично от него, но като не може да се допрем до него, ние затова разсъждаваме и неща, които зависят лично от вас, като председател на движението от клуба. Прецизираме въпроса към господин Кошински. Вие като така, човек, който тук въплощава в момента институция Сдружението, с господин Самуилов стиковали сте политиката по отношение на мъжкия отбор, т.е. каква ще бъде стратегията, ще се произвеждат юноши, ще се налагат тези юноши и Ботев ще се превръща, примерно, в Аякс или пък ще следват някакви други политики. Вие наясно ли сте или това са негови лични така решения? Или стиковат с Ангел Палийски? Да. Не, ние стиковаме. Ще ви обясня. Такива разговори не сме водили. Разговорите с господин Самуилов бяха на ниво, когато трябваше преди година и половина сдружението, не трябваше сдружението, взе такова решение да прехвърли 60% от акциите на футболния клуб на господин Самуилов. Ние ги прехвърлихме срещу 1 лев, т.е. символично. Mm-hmm. Там в договора бяха записани три неща. Едното е достроянето на стадион Христо Ботев в проекта, който е одобрен от общината. Второто е да се изчистят дълговите, защото знаете, че там по линия на фалиралата КТБ има доста дългове в Ботев. И това не са някакви имагинерни пари. Вие виждате, че стадиона, докъдето е построен с тези пари, издръжката на отбора през тези 4 години е там. Базата в Коматево също е построена с тези пари. Така, това беше второто задължение, да се оправят тези задължения. Аз обаче към само да ми питам, вие виждали ли сте някъде, само секунда преди да минете на третото, защото точно това проблем касае. Това всъщност то касае вашия въпрос. Да, вие виждали ли сте някъде документи, колко всъщност с тези задължения на Ботев, те на Ботев ли са, на Тъца, имели са, на кого са? Като акционер са, акционер би трябвало... Или Стан Василев ги е дал като поднаем, като заем ги е дал, като заем ги е дал на клуба. Да, голяма част от средствата са отпускани като заем. Имало, разбира се, и спонсорски договори. Те са грубо на две суми от по 24-6 милиона, мисля, че са.
Две суми по 24 милиона. Да, да. Дълговете към КТБ на Ботев са, т.е. към фирми, които са взимали от КТБ, са в порядъка на 54 милиона. И от тях какво е сплатено? Ами те тия дружества, на които се дължат, практически фалираха. Там има назначени синдици, те се смениха по няколко пъти. Тези дългове в последствие, тя информацията е публична, вие сега да отворите, тя се вижда и върват си търгове за тези дългове. А тези търгове са обявени на една малка част от стойността на първоначалната стойност на заемите, да речем между 5-7% нещо такова. Така и трета точка, тръгнахте да казвате. И когато върват тези дългове, всъщност това беше втората точка от нашия договор за прехвърлянето на акциите към господин Самуилов, че там по един или друг начин тези дългове трябва да бъдат стопени. Ние не сме очаквали той да извади 54 милиона. Не, той имаше идея така за цесия, той така обяви на пресконференция. Ами да, той, самия той го обяви, но той това си е пътя. Това си е официалния законов път, някакво придобиване. Доколкото аз знам, работи се по този въпрос. Само една секунда да включим един зрител и ще продължим. Ало, здравейте, добър ден. Ало! Здравейте, господа! Здравейте! Въпрос към господин Кошински. Отдавна чакам да се появи някой, който да почне да ме заблуждава. Господин Кошински, срещу зрителите на Пловдивска обществена телевизия, ако не бъдете честен в мислите си и в изказа си, няма да получите доверие. Ако си мислите, че привържениците на Ботев ви имат доверие, още повече се лъжите. Всички седат с очакване да видят как ще бъдат излъгани. Разбирате ли за какво ви говоря? Тъй като тези игри са много отдавна известни на много от хората. И всичко се знае защо се прави. Така че ако опитате да ме заблуждавате, жестоко се лъжите. Ама казвам ви го едно към едно. Тъй като вие като ботевисти не застанахте като стена, когато стадиона беше наполовина готов вече, и да изискате това, което трябваше да се довърши, оттам нататък кой крив, кой прав, но стадиона трябваше да бъде завършен. Вие изпуснахте момента, оттам нататък влезахте в тази спирала. Ще отговорим на човека, нека да се довърши. Днеска е едно, утре друго. Днеска този, утре друго. Извинявайте, така не се прави. Ако смятате, че ще назаблуждавате, жестоко се лъжите. Благодаря, че ме слушате. Благодаря ви и аз. Може би човека не е съвсем запознат, но си, е нормално. Тук е важно да се припомни, и това не е толкова отдавна. Когато банката фалира, се прекрати строежа на стадиона. Нямаше пари откъде. После започнаха обещания, основно господин Палийски. Една от причините да има най-голямо настроение към господин Палийски е точно това е. Ще преструктурирам дълговете, дайте ми доверие ми, че беше 2015-та, може би и 16-та. Той оглави Ботев с две прости обещания. Ще оправя дълговете, ще достроя стадиона, нито едно от двете не се случи. И оттам е тази липса на доверие в привържениците към него, а не че е нещо, което не е, е субективно. Е да, да, там няма нищо лично. Когато господин Самуилов пое клуба 2018 и обяви, че ще дострои стадиона, когато август месец това практически започна, появиха се и работници, само след 2-3 месеца есента това беше прекратено, беше обявено от господин Самуилов, че няма да се строи стадиона. Точно тогава привържениците на Ботев излязоха на улицата. Точно тогава бяха организирани шествия, които бяха с многобройност в пъти по-голяма от тези, които виждаме в София всеки ден. Дали са на тютюнопроизводители, на медицински сестри. Десетки пъти беше броя на пловдивските, на заполянковците на Ботев, Пловдив по улиците пред общината, и автопоходи и така нататък. И те приключиха едва в събота вечерта. И този поход не беше протестен последния, а беше всъщност... А той тогава стадион беше още на концесия. Точно така. Тя не беше разделена концесия. Не, не. Кошински говори за последното след мача. Човек каза, не, не правихте нищо. Не правихте нищо. Какво направиш на стадиона? Другото, което е... Разберете, всъщност ние организирахме тези. Сдружението, клуб на привържениците, Бултрас, тези организации организираха тези протести, които бяха, да може държавата да
прецени, че не трябва да главоболи от такъв характер и да отпусне средства за инвестиции в общинската спортна инфраструктура. Радо, аз признавам се пред зрителите и пред теб, естествено няма как да открия, лично не сме се познали, чувал съм за теб. Последното те знаех като шеф на една общинска структура в Пловдив. И научих... Беше преди 10 години. Да, да, но казвам от кога съм чувал за тебе. И изведнъж разбрах, нали, от колеги, от писания и от Борито Гиздаков, че, нали, че ще има един човек, ботевист, който ще стане председател на сдружението. Ти наследи Апостол Апостолов. Да, да. Да ни кажеш как така се нави да станеш председател на сдружението? Имаш ли някаква драма в избора ти на 23 март 2019 година? Нещо изисква ли се като поемен на ангажимент, като председател на сдружение или просто хората ти имат доверие? Нещо повече да ни кажеш за това нещо. И аз само да добавя, злите езици, опитвайки се да окалят тази толкова кристално чиста институция, свързана с ПФК Ботев, ви обвиняват в едва ли не инструмент в ръцете на господин Василев Цветанов. Това е смехотворно, как може? Нищо отговоря. Как може? Ако чувам, нищо я да чуя нещо ново. Да, да, това направо ме изненадах. Това е толкова говори смехотворно. Се, не, не. Абсолютно. Просто съм... Кога ти път към Сърбия да ме вземете имен тогава? Към Сърбия? Добре, значи да... Не, мисля дори, дори да не го коментирам това, защото то е толкова абсурдно, че не. За доверието и за избора ви на, като председател на сдружението тогава. Процедурата е проста и е подобно на много други такива дружества. Има си общо събрание, което е върховния орган. Събират се членовете на сдружението и си избират през няколко години тяхния управителен съвет, като си решават и колко числен той да бъде. Нашият случай е от 5 човека. Избират, има си различни кандидатури, те се гласуват по реда на тяхното издигане. После 5-те събрали най-много гласове, формират управителния съвет. Управителният съвет се събира веднага, обикновено след това, може и после да си насрочи заседание. И от тези 5, те вътре си избират председател. Тоест, това е накратко процедурата. Ами да, имаме през 3 години отчетно изборни. Може пак да се кандидатират след 3 години. Да, но то не исках да разбера какъв е механизма. Примерно, стария председател да бъде сменен. Не си е вършил работа, не е имал добър диалог между институциите, между фенове, между ръководството. Не, каква не, е причината да бъде сменен? Стария председател се казваше Апостол Апостолов. В събота на матча се видяхме, говорихме си, поддържаме много добри отношения, тъй като той е изключително възпитан и деликатен мъж, така много начетен и е искрен ботивист. Но първо, защото живее в София. Второ, той е на висша длъжност в една банка. И има първо много ангажименти. Второ, той е като деликатен мъж и така много миролюбив. През годините, когато се надигаше такова напрежение към ръководството на акционерното дружество, господин Апостолов винаги е бягал от тези конфликти. Потискал е сдружението да участва, да влиза пряко в тези конфликти, защото такава е натурата му. А това неминуемо, когато се постигне до такава всеобхватна емоция, насочена срещу някой. Революционна ситуация. Да кажем така, да. По-поетично. Всъщност неговият характер вече не е отговарял на настроенията на хората, а не че... Да. Тя е обществена длъжност, нали? Не е платена. Не, не, няма платени длъжности в сдружението. Ало, здравейте, добър ден, вие сте. Добър ден. Добър ден. Сега, много внимателно ви слушах, много неща съм чувал от тук, от там. Имам познати, работил съм, биш военен съм ви казал с Гръбски в спортната рота на Апиле Тракия. И той като военен, и аз като военен. И много неща чух и последния зрител и съм съгласен с него. И ви казвам, вие го знаете много добре, само ще ви го повторя. Това е като в армията. Старшината обещава на войниците, обаче не зависи от него. Ако род не каже да, хубаво. Значи старшината, каквото обещал, се изпълнял. Но ако род не каже не, старшината не струва. Или командира, да кажем. Това в момента е във България. Знаете, мафията шопската от дън до шая мразя. Ако Бойко Борисов каже и тяхната мафия вече 12 години. Това ще стане. Ще стане. Било за Ботев, било за стадион Пловдив, 52 000 седящи места. Нито един стадион няма с такива места. На Барселона бяха 70 000 хора там бяхме с Ботев, когато играха. С Байер Мюнхен пак толкова.
Никъде в София нямаше толкова много хора. Дори и правостоящи да слагат. И ние бяхме с правостоящите. Тези рекорди, шопите, който и да е, и Бойко Борисов, и предишните управляващи, това нещо го знаят и го ненавиждат. И точно поради тази причина те не казват не. Ето и гледния канал е около стадион Пловдив. Там става такава красива, хубава база, ако го правят този стадион. И го знаеха те по време на социализма, че оттам се люпиха не само футболисти, но и най-добрите грибци. Това те го занемариха и поради тази причина мафията не разрешава. Това е моето мнение. Благодаря, че ме слушате. Радо, това означава ли, че се правят стадиони и се поема ангажимент към определени клубове от страна на държавата, да може да се задържат евентуални гласоподаватели, които да гласуват за определена партия? Ето, идва бащицата, казва, ето ви стадион, ето на едните, ето на другите и като дойде до година изборите, да знаете кой ви е помогнал и не. Някакъв жест. Моето впечатление е, че футболните привърженици са доста свободолюбиви в по-голямата си част млади мъже. А смятате ли, че това наблюдение ви е вярно? Да, смятам, че е вярно. Смятам, че е вярно. Има, разбира се, особено в големите клубове, има групи от хора, които, а те се борят на пръсти на едната ръка, групи, които са по някакъв много странен и съмнителен начин близки до ръководствата. И това го има и в софийските отбори, и в... Да. Казваш, това е измислено в Пловдив, в Локомотив, в Ботев, да, абсолютно. Но това обикновено са малка група от, на фона на общия брой на привържениците. И това никога не е правило добро впечатление. Но искам да не се съгласи с вашия зрител, че някой би вредил умишлено пловдивския спорт и футбол. Вие знаете, че софийските отбори, знаете прекрасно какво е състоянието на тяхните стадиони. Знаете, че държавата няма дори национален стадион. А се отпуснаха пари за двата пловдивски клуба. Тоест, едва ли някой би... едва ли има рационално зърно в тази идея, че някой от София би потискал... Не вярвам в такова нещо. И не го споделям. Много често споделена теза от пловдивчани за стадион Пловдив, който също засегна вашия зрител. Но стадион Пловдив е една съвсем друга тема. Той няма как да бъде дом на двата пловдивски отбора. Позволете да не се съгласа с вас. Значи, преди да дойде... Добре, може преди да господин, го преди господин, да, искам да го дебатираме заедно. Преди господин премьера да отдаде тези пари на Ботев на Локомотив, стратегията на Здравко Димитров по време на кампанията за избор на кмет беше... Да, не отпускаме 20 милиона общински съвет за стадион Пловдив. Там ще играят двата клуба и точка по въпроса. Дори направи така едно финно леко интервю с една фантом френска фирма, която ни назова името. Каза, ето, дойде една френска фирма, условието е да играят двата клуба там. Той искаше да сундира общественото мнение, да види на къде върви. Реално, неговата цел беше да направи стадион Пловдив, всички да играят там и да няма недоволни, доволни и така нататък. Днеска бяхме с всички колеги на пресконференция на Спартак и на Марица. Хората с. Къде с правни аргументи, къде с емоционални, казват, добре, де, тук няма ли други отбори в Пловдив? Окей, ние уважаваме Локомотив, уважаваме Ботев Пловдив, уважаваме тяхните президенти, които са ни помогнали. Ние по-ли не заслужаваме да нямаме, въпреки че там юридически нещата не са абсолютно изчистени. Но чисто емоционално те казват, къде отиват двата отбора, другите два отбора в Пловдив? Какво случва с тях? И приоритета на господин Здравко Димитров по време на кампанията му за кмет беше за стадион Пловдив. Изведнъж нещата. Затова зрителите ни вярват. Изведнъж нещата се пренасочиха към достроянето на стадион на Христо Ботев на Колежей и до оправата на Локомотив. Казвам до оправата, защото премиера каза лично на среща в събота на стадион Локомотив. Ако разизразходвате правилно парите, те ще ви стигнат до там, докъдето вие прецените. Може да стигнат и за Козерката, могат да стигнат и за част от базата, която е в Тракия. Нека чуем стадион Пловдив. Изведнъж се промени. Вие вярвате ли, че стадион Пловдив може да бъде дом на 4 пловдивски футболни клуба? Аз не вярвам. Това е пълен абсурд. Не дейте така. Първо, нека да си кажем. На Марица проблема им е да е жив и здрав господин Христов. Моите поздравления за това, което направи с Марица. И което продължава да прави. Той там се бори с зъби и ногти. Без да е един от богатите хора. Края на сезона и напуска вече. За съжаление, този път окончателно го е решил. Аз съм изненадан колко много издържа той. Колко много издържа. Тоест, проблема на Марица е дори издръжката. За какъв стадион говорим? Стадион Тодор Диев е на концесия и мисля, че предстои там строителството. Те имат за какво да говорим за допълнителното игрище, за работнически стадион, където се, да се всяко нещо с времето си. Ама всяка една такава идея трябва да получи подкрепа. Разбира се, и тя ще я получи. От
кой би бил против. Но вие смесвате състоянието на работническия на игрищата там. Mm-hmm, на, игрищата, да. Да, игрищата, които са на работническия стадион, така наречения Кючук Париж и стадион Пловдив. Стадион Пловдив го гласяха да го строят с някаква идея за европейско, ако не се лъжа, 2030. Това означава още 10 години да нямаме читав стадион в Пловдив. Първото което. Второто, което е, този стадион, за да поеме такъв форум, той трябва да бъде минимум 40 000 зрители да има капацитет. Това също е едно от условията. Е, в момента, в който Боби Михайлов напусна поста, спря да се говоря за това. Аз говоря лично за последните думи на господин Димитров, бъдещия тогава кмет, че 20 милиона... Няма още национален стадион. Вие как си представя? Един такъв стадион имате ли представя, че той ще излезе много над 100 милиона? Към това, което казва господин Кошински, аз само искам да добавя, че стадион Пловдив е един гореш картоф. Аз не знам какво точно е мислил с 20 милиона да се оправя кмета, но първо там има един много голям проблем. Това не е футболен стадион. Там това е стадион, който се провежда състезания по други спортове. Значи първият проблем, който трябва да се реши, той дали ще бъде чисто футболен или съответно ще участва там и лека атлетика и другите спортове. А това изисква, ако остане само футболен, това означава, че общината допълнително трябва да строи друго съоръжение. След това, самото съоръжение, моите уважения към архитекта Пловдивчанин, но това самото съоръжение в момента е компрометирано от строителна гледна точка. Значи това има едни трибуни, които са върху пръст, всичко това трябва да се изгребе, да се строят наново. Освен това, вие споменахте, колега, за интервюто с френската фирма. Едно такова съоръжение, както и нашия зрител тук, воден от мили сладки спомени от миналото, говори за 70 000. Вие представите ли си как ще се поддържа в Пловдив, от община Пловдив, едно 70 000 съоръжение? Това означава, че... Извинявайте, господин Превоз, да. А вие представите ли си пловдивските отбори да играят, да, домакинските си мачове на такова съоръжение? Безумно. Замете статистиката от последните мачове, които са се играли на стадион Локомотив, да, и на стадион Христо Ботев в случая, защото тя базата в Коматево е едно задушаващо ни съоръжение. Всяка една от двете публики би изглеждала много тъжно. Жалко, футболист жалко, би искал да играе на такова място. Както изглежда волейболния клуб Марица, Пловдив във вътрешното първенство, не в Шампионска лига. Шампионската лига, да, последния път е най-последния матч, 4500 човека, а вътрешното първенство е за по 200 човека. Господин Кошински, аз погледнете, извинявайте, погледнете Олимпийския стадион в Атина. Отворете в интернет снимки сега, за да видите само няколко години след Олимпиадата там, на какво прилича това съоръжение, и то в центъра, т.е. не в центъра, но в град, който е голям европейски град с бюджет неизмеримо по-голям. Има и още един финансов проблем. Двата клуба, ако домакинстват там, то те ще трябва да плащат някаква такса, за да бъде поддържано това. Това значи ще го реши този проблем. Аз съм сигурен. Ще плащат сега, като вземат... Ще плащат едно, да плащат на едно съоръжение, което е ето на Локомотив 11 000 съоръжение, на Ботев 20 000, 19 000 там колко. Така че те са различни, нещата са... Искам да ви кажа най-важният аргумент, който би попречил на стадион Пловдив да бъде дом на двата. Няма национален стадион. Не. Като се построи национален, така или иначе ще се построи все някой ден, ако върви економиката, разбира се, ще се построи и градски. Ще построят най-вероятно и във Варна, и в Бургас, и в Русихови стадиони и така, но няма да е много скоро. Все пак това съоръжение за десетилетия напред, и тук не говорим за 5 или 10 години хоризонт. Говорим по принцип. Но разберете, един стадион не го ли припознаят хората като дом? И да ходят и да искат футболните фенове там да играят, то е обречен на провал и разруха. А няма как това да стане в Пловдив. Включим един зрител, ще продължим, че ми да стигнем до края. Ало, здравейте, добър ден. Добър ден. Добър ден. Много кратък въпрос, да, кажете, към господин Кошински. Те обещаваха неговата партия 300 лева пенсии, не знам какво. Момче, кой ще плаща накрая масрафа? Масрафа на кое? Масрафа е на тия пари. Откъде ги, защо не питах, че тия пари откъде са, от кое търва на бюджета? Ами господин Борисов казва откъде, значи той е бил, тези 37 милиона са били предвидени за нов правителствен самолет и такъв няма да има. Въпреки за мен е странно как изведнъж сигурността на премиера отива в спорта в Пловдив, но за тази тема никой не смее да пита и не говори. Така че масрафта се плаща от държавния бюджет. Ако нещо има нещо ново. Но аз не виждам, господин, какво се случва. Да, всички масрафи се плащат от държавата, а държавата това сминие. Така че, господин, въпросът. Всяко вече господина се дразни това, че идва премиера, да, и казва, да, еднолично решава, нали, къде какво да има, къде да има басейн, къде да не. Между другото, на пресконференцията в петък аз питах господин Димитров какво става с басейна Младост.
Той ми каза, защо питаш мене, питай господин Тичуков, тъй като той е правил първа копка. Значи господин Тичуков е правил първа копка на едно общинско съоръжение. Той не е правил на басейна частни се творче да го питам него лично какво става за басейн Младост. Нали се говориш, че има пари, които са предвидени за басейн и за новия басейн за 50 метрове. Изведнъж ние виновни си питаме какво става с басейна. Ало, здравейте, добър ден. Ало? Да, здравейте. Добър ден. Добър ден. Много е хубаво, че ще има там стадион. Но стадион, но представете ли си къде ще спират всички, които идват с колите? Това е центъра на града. Как виждате, един голям матч, пристигащи всички с коли и много ме е интересно къде ще спират те. Мисля, че там изобщо не е уместно място да се прави голям стадион. Или трябва да има подземни гаражи. Или трябва да има друга култура. Трябва да се промени културата в Англия, да ходят. Нека да обаче господин Кошински да се изкаже. Господа, с вас сме били на много стадиони, да, които са в близост до центровете на големи европейски столици. Да. Да. И на две спирки от там града не може да разбере, че има 70 или 80 хиляди. Да, всичко е въпрос на организация. Ало, добър ден. Да. Ало, добър ден. Добър ден. За студиото искам да се да, включа. Здравейте, включени сте вече директно сте. Здравейте. Здравейте. Искам да нямам нищо против да се построят стадиони на всички пловдивски отбори. Но може ли да ми отговорите, знаете ли как се казва стадион на Интер или на Милан и на Рома или на Лацио? Е, да, да играят един и същ стадион, да, знаем. Да, в Олимпико в Рим и Сан Сиро и Мяца в... Въобще има с препознаването, дали фенове ще го препознаят или не. Отборите като ни върват и да се направят и за 3000 зрители стадион, пак ще е празен. Значи малко се почва от главата за краката. Благодаря ви. Това пак благодаря. Да кажа. Не съм съгласен. Е, Карало да каже първо мнението си. Много често ни посочват точно тези примери. Да. Но за всеки един от тези примери, където два градски отбора споделят един стадион, всеки нормален привърженик на футбола може срещу него да ви даде минимум по 100 обратни. Тоест, не мисля, че това е сериозен аргумент. Не, стои традицията. Аз мятам, че една дума традиция. Хората да играят, да, няма традиция няма това нещо. Значи, ако тези отбори играеха на стадион Пловдив всички си мачове, както този зрител се спомня за 70 хиляди на публика, ще да е традиция. И всеки ще първо, търси... две неща, ако ми позволите, понеже предполагам ни притиска и края на предаването. Притиска ни времето, да. Първо, много хора казват, ама защо това са държавни пари. Разберете, футбол е най-масовия спорт. Най-много хора се увличат от този спорт. И те не са ли данъкоплатци? Това не е ли пак за тях? А когато общината организира концерт на стадион Локомотив или футболен турнир детски или пък някакво детско празненство по случай 1 юни на стадион Ботев или нещо такова, това не е ли пак за обществото? Пак е за тази наша общност, в която живеем. Това е по въпроса защо се харчат пари на данъкоплатци, защото спортът трябва да е за данъкоплатците. И другият въпрос за стадион Пловдив, който говорихме, аз мисля, че там ние казахме, т.е. да, не стана ясно мнението. Аз искам да ви задам два въпроса, свързани с сдружението. От тук нататък, при положение, че има вече някаква целева субсидия, която евентуално ще бъде гласувана от Общинския съвет, има го проектът, днес е внесен. Вие като председател на сдружението, как виждате от тук нататък, каква ще бъде вашата политика, вашите функции, така че тази идея да бъде довършена до победен край, както обявихте у нас за вечер на 6-то. И второ е въпрос, искам да ви попитам, вие казахте, че сте така институцията, която въплащава самата същност Ботев, духа на Ботев, знамето, емблемата и така нататък. Тези документи, които преди време излязаха много така любопитни и свързани с корена на Ботев, учредителния протокол, тези неща, къде се намират, при вас ли са, в клуба? Те са в клуба. Да. Добре, нека да отговорите на... За сдружението. От тук нататък в какво... Ди юре, сдружението не само, а и клуба, всъщност нямат отношение някакво по процедурите по дострояване на стадиона. Концесионният договор е развален, проектът е предаден на общината. От тук нататък дострояването на стадион Христо Ботев е
нещо, което се извършва от да, общината. Да, обаче, извиня, че ви прекъсвам. Господин Бойко Борисов каза, че истинският надзор от тук нататък на тия пари, които бяха дадени срещу това шалче, истинският надзор ще бъдат феновете. Това ще е будното обществено мнение. Това казвам и то вършо, да, като будна за себе си. Предвид, да. Не, повярвайте ми, то ще бъде истина. Да, защото да, в широкия кръг от привърженици на всеки един футболен клуб има хора, които са компетентни на много, по много различни въпроси. И бъдете сигурни, че това е тяхната страст, това е тяхното хоби. Тези хора ще следят изключително внимателно до толкова, доколкото имат достъп, разбира се. Да, значи, вие като институция сте готови при нещо, не дай си Боже, нека да реагират. Да, но това е функция на общината и е добре тя да разчита на професионалисти, а не на... Ало, здравейте! Здравейте! Ако може, само накратко. На вас. Поздравявам вашия гост. Един въпрос имам. Адмирирам първо решението на правителството да отпусне 37 милиона за стадион, на стадионите на Ботев и Локомотив, защото спорта е здраве. Само един млад човек може да спортува на хубави спортни съоръжения. И поздрави на господин Кошински за гостуването. Благодаря. Такъв успешен ден. Нека някой да поздрави, въпреки че нямаше въпрос, имаш само пожелание. А сега има 5 минути до края, тъй като след малко ще почне да ни показват с пръсти колко минути остава до края на предаването. На 20 януари 2020 година вие бяхте в София на една неприятна среща с премиера Борисов относно починалото момче Тоско, фена на Ботев Пловдив. Боджийски, да, Тоско Боджийски. Да. Вие като представител на сдружението видяхте ли някаква лична полза от посещението там? Успяхте ли нещо да тогава да заложите това, което се случи в последствие, или поводът беше само неприятен? Нямахте възможност да говорите за по-приятни неща на тази среща. Поводът, а и цялата среща така премина, беше и смисъла да подканим по някакъв начин държавата и да се обърнем към нея, към държавните институции, да бъдат ангажирани с този процес, защото ние усетихме, че там случая върви към потулване. И бяхме твърдо убедени в това нещо. Впоследствие, когато разговаряхме с родителите и юристката, която им движи нещата, бащата на Тоско изрази така... Притеснение. Не, той го беше изразил преди това и затова беше организирана срещата там. Но баща му казва, че наистина се е почувствало, когато държавата се е намесила. Юристите, които работят в Гърция, са им дали сигнал, че там нещата наистина са започнали да придобиват... За сегашна дата, 2 март, какво се случва? За сегашна дата, за днешна дата? Нямам подробности за това нещо, няма подробности. Мога да ви кажа. Добре, да включим последен зрител. Ало, здравейте, добър ден! Добър ден! Добър ден, заповядайте, вие сте. Аз първо искам да благодаря на господин Кошински от името на всички, които знаят какво прави той за Ботев и за това да си запазва достойнството и честа като футболен клуб. Казвам не случайно думата клуб, защото това е нашата цел на хората, които сме в това нещо, което се нарича сдружение ПФК Ботев. Вие така много, то не вие, ми зрителите, които се обадиха, изказаха някаква критика към него, защо е направил това, защо не е направил леди какво си. Радо е председател на сдружението от поправете малко лъжа, но от лятото. Нали, на хартия от март... 23 март 2019 година. Да, обаче после имаше едни процедури по вписвания и така нататък. Така че той не носи никаква отговорност за нещата, които са ставали преди това. Другото нещо. Самото сдружение допреди това съществуваше реално само на... Ай, не мога да кажа на хартия, но в никакъв случай то не беше клуб, не беше обществена организация, в която членовете имаха някакво участие и някаква дейност. Това нещо е на път да се промени и то да стане една работеща организация. Това е целта, да станем клуб, да бъдем общност и да може да защитим то Христо Ботев, то стадион, този клуб, това да се случи, което си мечтаем. Други се обадиха, защо такива пари са давали едва ли не са да за нещо по-смислено и някаква по-висша цел. Първо, с което е най-важното, знаем, че живеем в България. Абсолютно е ясно на всички, че
Ако не са дадат за стадиона Христо Ботев, най-вероятно ще отидат за някаква много по-ниша цел, но не и висша цел. Мисля, ще бъдат откраднати, меко казвам. Отделно в този стадион има вложени милиони, които са всеки ден, всеки час, те се амортизират и се губят. Другото, той го намекнахте тук с един концерт или с един футболен матч, примерно на националния отбор. Колко струва билета? 10 лева, да, айде, някакви минимални неща. 10 лева по 20 хиляди го умножаваме и това само приходи от някакви билети, без телевизионни права и така нататък. Стадион Христо Ботев е едно богатство за град Пловдив и ние всички, които живеем в този град, трябва да се борим за него. Локото да са живи и здрави и те си извоюваха покрай нас и една много хубава сума и тяхният стадион ще стане доста приличен. Това исках да кажа. Добре, благодаря. Добре, ще ни път на Радо и на вас ще ви поканя. Благодарим. Хубаво смислено изказване. Много смислено изказване. Това, което се хвалям за думите на зрителя, който явно го познават и работи за каузата Ботев Пловдив, всичко, няма нищо лошо в това. Че дори човек, част от града работи. Да, дори, естествено. Дори и хора, които са извън града работят за тази кауза. Дори човек да не е ботевист, самия факт, че има 15 милиона заровени пари вътре, в кавички заровени центъра на града и ще останем с чакаме някой да дойде с багерите да го направи поредния мол, както на Сточна гара, тук пак и ни същи хора, които разпределят парите от Дубай и от Обединените арабски емирства, това е безумие. Нека да стане един стадион. Стига вече сме се деляли на пловдивчани, на непловдивчани, на ботевисти, локомотивци, абе няка, ние няма да имаме, нека и Ботев да няма, що да няма Ботев. Това са 15 милиона пари от един човек, който ги е спечелил от нашите данъци, от нашия труд, от труда на хора, които са работили за него. Нека да стане стадионът, да бъде пример, който да повлече и другите клубове. Аз да ви кажа с много така добро намерение, бях днес на пресконференция на Спартак и на Марица. Единственото, което не ми остава време да ги питам, защо чакаха сега да се включат? Защо не се включиха по-рано да искат тези пари? При положение, че те са клубове, които могат да имат игрище около английската гимназия, имат школи, в които са известни в цяла България, да ни кажа извън пределите на България школите, които правят, но това е друга тема на разговор. Ако трябва стадион да има име, какво най би било подходящо за стадион Христо Ботев? Дали също? Той си има, само да добавя, обмислите ли, тръгнаха си големи легенди, преселиха се в по-добрия свят и Динко Дирмиджиев, и Тоско. Имате ли някаква идея на новия стадион там да има нещо, някакви възпоменателни знаци, плочи, каквото и ще да е, да има някаква лента. Всяко едно от тези неща е говорено и обсъждано, но все пак това трябва да стане в резултат при едно. Да, първо трябва да стане съоръжението и второ това трябва да стане при едно по-широко обсъждане. Иначе на въпроса ви какво би било подходящо името, когато е построено с държавни средства, друго име, освен стадион Христо Ботев, не би било логично. Ако той трябваше да го построи, ще да е Инсел Арена. Добре, ако той няма. Беше извадил толкова много пари, мисля, че... Не, той дойде с навреди. Той дойде с навреди, да ги бали, така че едва ли... Не знам. Аз имах обаче един много важен въпрос. Ако е много кратък, само и с едно изречение, иначе минута е половина. Имате ли вие като съакционер идеята при евентуална продажба на тези акции на ТЦ и ИМЕ да участват? Да, и сме направили постъпки за това нещо. Това е категоричното желание на широката общественост. Но тук искам да направя едно изключително важно уточнение. Сдружението не възнамерява да търгува с тези акции или да си ги държи в някакъв сейф. Разбира се, че ако господин Самуилов или някой друг бъдещ собственик на Ботев Пловдив реши да привлече свои спомоществователи, хора други, които искат да дават пари за издръжката на Ботев, и те желаят да притежават акции, разбира се, че тези акции ще бъдат ресурса, който ще бъде даден или част от тези акции. Но ние много държим да ги придобим по една много проста причина, е добре да се знае тя от всички ботевисти. Когато отстъпихме акциите на господин Самуилов, ние подписахме договор, че освен условията, които трябва да изпълни, ако той реши да си тръгне от Ботев, тези акции трябва да бъдат върнати при същите условия на сдружението. Ние затова искаме да придобием и акциите, които са в ТЦ име, за да не попаднат директно в непознати за нас и за Пловдив ръце, които колкото и да са добронамерени, те са корпоративни и са анонимни. Затова тези акции трябва да минат през сдружението, а после трябва ли да стигнат до друг финансов благодетел, той би бил добре дошъл и би ги получил при същите условия, но просто с ангажимент да ги върне после. Каква е тяхната стойност на тези акции?
Номинал са 39 000 лева. Колко 30. Ще определи оценителя, един господин знае. Добре. Благодаря ви, господин Кошински. Аз ви благодаря. Следващия път ще дойде, когато вече стадионът бъде готов и с части от лентата. Иначе без лента се срещаме по... Добре, благодаря ви, че бяхте тази гост. Следствахте много така разяснителни неща и остана малко и време за други неща, но нека да си имаме правото и друг път да ви поканим. Това беше от нас, уважаеми зрители. Очаквате ни отново в четвъртък с другото, с предаването ни с Любов за Пловдив, а другия понеделник с един още по-интересен гост.